Най-висока заболяемост се регистрира след възрастовите групи от 0 до 4 и от 5 до 14 години. С оглед прекъсване на епидемичната верига в условията на грипна епидемия и ограничаване на заболяемостта от остри респираторни заболявания и грип сред учениците, Регионална здравна инспекция Стара Загора предложи на Регионалното управление на образованието прекратяване на учебните занятия в област Стара Загора за периода 24-26 януари 2018 година. Препоръчва се лечебните заведения за болнична помощ да преустановят свижданията. Лечебните заведения за извънболнична помощ, медицинските диагностично-консултативни центрове и центровете за спешна медицинска помощ да разкрият при възможност грипни кабинети, да преустановят работата на женските и детските консултации, да преустановят провеждането на плановите профилактични имунизации, както и на реимунизациите, да спрат профилактичната дейност. РЗИ препоръчва на населението ограничаване на социалните контакти, болните с висока температура и други признаци на грип да не провеждат самолечение, както и при наличие на симптоми на грип да посещават личните си лекари и да не ходят болни на работа.